помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Ами, за това, че си изказал, аз съм щастлив. Иначе подготовка, мисля, че втори лагер добре мина. Така, първите мачове изписахме така затруднения, особено младите в тези мачове, които играхме ние. Мисля, че с така първият състав навлезе във форма така последните мачове и то се видя, победихме не лоши отбори. И по-важното е, че играта така ни вървеше и играхме добре. Смяташ ли, че си готов да играеш титуляр или поне да играеш по-основна роля през пролетния полусезон, отколкото в миналите сезони? Ами, аз мисля, че съм готов. Така си мисля поне. Сега той е треньор и треньорското ръководство ще вземат решение дали ще съм... От тях зависи дали ще съм важна роля за отбора този сезон. Аз се надявам лично да съм важна роля и да заместя подобаващо напусналите футболисти. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.